Голям поздрав за Алекс, моториста с най-смелото сърце и най-мощната Хонда. От Семчиново до всеки далечен път всички знаят едно име – Алекс. Човекът, който не просто кара мотор, а живее за скоростта, свободата и адреналина. Когато Хондата му запали, улиците се разтърсват, а звука на двигателя говори повече от 1000 думи. Алекс не е от хората, които стоят на едно място. Той е роден за пътя, за дългите нощни карания, за вятъра в лицето и свободата в душата. Всеки километър за него е нова история. Всеки завой е ново приключение, а всяко подаване на газ носи още повече живот. Няма лошо време, няма труден път, защото истинският моторист не се плаши от нищо. С стил, сила и уважение Алекс кара напред и оставя след себе си само рев на мотор и облак адреналин. Хондата под него не е просто машина, тя е неговата страст, неговата сила и неговият начин на живот. Когато двигателят изреве, всички усещат енергията, която носи със себе си. Приятелите му знаят, че където е Алекс, там има настроение, смях и истински моторджийски дух. Той е човекът, който никога не се отказва, никога не спира да мечтае и винаги кара с огромно сърце. Нека пътят винаги бъде свободен пред теб, Алекс. Нека моторът ти никога да не губи мощта си. Нека гумите винаги държат здраво асфалта, а късмета да е до теб на всеки километър. Газ до дупка, братле, карай смело, живей свободно и никога не спирай да бъдеш човекът, който превръща всяко каране в истинско шоу.